А кога ще го пуснат? Тебе пък какво те интересува? Ако имаше достатъчно пари, щеш ли да правиш същото? Си задавам въпроси да почва от сако. Искам си моя дял. Окей, сега почвам да търся. Имам резервация за Азорските острови. Искам да разбереш какви ги върши това. Чуй. Тише. Като бягаш, ставаш предател. Ти не си предател, брате. Сега си като Джаро. Започна да си избиваш хората. Да, прав си. Аз съм престъпник. И да, аз убих Бардем. Задържали са контейнерите. Не думай, Владко! Товарите, които сте задържали, са ми много важни. 100 000. Иво ще подкупва висшестоящ митничар, ако го фараме на място с 6 години затвор. Полиция! Емъжей! На земята! Русо митничаря. Тук що направихме услуга на Иво. Той път направи голяма грешка. Искаш ли спреш да ме заплашваш? Ти му каза да спре пратка. Какво правиш тук? Добре си помисли къде си тръгнал. Заплашваш ли ме? Ти приключи. Досието ти пътува към твоя приятел Иво. Те чак ли си правиш с мене, бе? Не. Куриерът носи флашка. Зелена беше, нали не бъркам? Просто ще го убиеш. Ще го убиеш. Е така. Айде, ходим на кич, прибиха гардана. И що без мене, бе? Надуха ми главата, така ми стана. Сега кой ще почисти тук, бе? Абе, старец, сега хой си почине некъде. Много си чувствителен, бе. Стана с лаптопа, бе. Я го дай. Къде е флашката? Къде да знам? Вземи си стол. Проверка
проверката на инспектората е минала. Взели са решение. Отстранени са от длъжност. Временно. На какво основание? Просто е така. Неспособност за работа в стресова среда. Проява на емоционална лабилност. Каква лабилност? Ето така. Все по-често ти се случва. Това заради Владо Димитриев ли? Не е заради един конкретен случай. Цял доклад има за теб. И кой му е автора? Няма значение. И колеги са давали показания. Марто, много ти се надсъбра напоследък. Аз самия не мога да те позная. Яна, нали? Казах ти, не е един човек. Но все пак е тя. Ти си добър полицай. Имаме нужда от теб. Но в момента вредиш на самия себе си. Трябва да си починеш. И какво? Това е. Бенишев е подписал решението. И да искам нищо не мога да направя. Ало? Ало, татко. Знам, че си зает. Много е важно да говорим. Не дай да го притесняваш, човек. Ще извънна след малко. Но за малко да стане голям фал с тия контейнери, а? Между другото, като е толкова рисковано, не е ли най-добре да спрем да използваме моите контейнери, а? Не. Не е най-добре. Ама... Не дай да го мислиш много, Владко. И не искам да разправяш на това. Ти там, нали не си? Нито дума, Ивак. Да умра. Ти го каза. Искам да разпишеш тия документи. Лична карта. Какви документи? Важни. Писвай. Сега ще ги четеш ли? Не. Ето. Задръж я. И ми се обажда министър, ме занимава с ключ. Трябва да поговорим спешно. Ще извънна по-късно. Защо ме махаш? Има доклад за теб с показания на колеги. Няма какво да обсъждаме повече. Значи някой има нещо лично против мен. Пише един доклад и това Христов, Мартине, ти пое най-тежкото. Свърши страхотна работа последните месеци. Но просто трябва да те запазя. И важната дума в решението ни е временно. Никой не те уволнява. Просто ще си починеш малко. Ще събереш сили. А после ще се върнеш, защото искам да хванем Антонов. А без твоя помощ това няма да стане. Знаеш колко те ценя и колко си важен за екипа. Да пием първо кафе. Да, не съм забрал нещо у вас. Минавам само да ти кажа, че ще пусна записа с Бекерски. До медиите. Кои медии? Всички. Включително до прокуратурата.
Добре, пускай го. Чакат те 15 години затвор, нали знаеш? Така е. Нещо не съм сигурен. Ти провери ли датите, като дойде да ме изнудваш? Май не, а? И сега ще се почувстваш рядко тъпа, понеже тия неща си имат давност ние. И давността на тия записи изтече. В сряда. Ти си отвлякал и си измъчвал човек. Преди толкова много време, че вече не подлежи на наказателна отговорност. Според законите на Република България. Няма значение. Пак ще го пусна. Ще ме направиш интернет звезда и толкова. Не знам дали усещаш, обаче игричката ти приключи. А най-забавното е, че сега ще играеш за мене. Аз ти казах, че се оттеглям. Въобще не ме интересува. Първо ще ми донесеш правия телефон, понеже на тебе повече няма да ти трябва. И след това бих те посъветвал да внимаваш къде и с кого говориш. Понеже фабриката на Владо вече се води на твое име. И ти лично отговаряш за пратките. Какво? Сутринта с Владо бяхте при нотариус и той ти я преписа. Така че ако пак стане фал, ще вкарам в Сливенския затвор. Разбра ли? Хайде бе, че ще ми истина джуланчето. Здрасти! Здравей. Много се радвам, че дойде. Ей, като имаш нужда си много бърз. Иначе все обещаваш да се видим. Аз и така ще да ти се обадя, ама... Нищо да не ти се сърди. Виж, наистина е много важно да е анонимно. Разберете ли, че съм говорил край с мен? Мъртъв съм. Добре, да не се разбрахме. За идиот ли ме имаш? Кога ще излезе? Други ден. Може да бъде начало на вестника. Обаче трябва да бъдеш много конкретен. Имена, дати, цифри. Особено ако искаш прокуратурата да му обърне внимание. А доколкото разбирам, това ти е целта. Това е, да. Мислят си, че могат да се базикат с мен, ама не се познали. Просто не знаят с кого се захващат. Ти много си се притеснил. Предпочитам да записваш на ръка. Моля те. Аз реших, че си запроменил. Наистина съм ти много благодарен да знаеш. И ще ти се обади някой път да се видим. Е така, без повод. Да не мислиш, че за теб го правя. Просто ще излезе жесток материал. Смацка ли си чатиш, бе? Какво си се опулил така? Не, бе, преглеждам си програмата на театрите. Много ясно, че е смацкане, аз може да се чака. Бе, дай да видим, бе, какво криеш тази мацка? Мога не е за показване. Явно. Защото всъщност е майка ти, Веронка. Ама се криеме от тебе. Жената не иска да ти причинява крам. Ей. Абе, това не е ли това, да го търсеше? Да, къде я намери? Не, тук беше. Чай да видим какво има. Ще си дадеш ли, извинявай, компютъра за една секунда? Какво това е, бе? Генералът инспектор първа степен. На него ми мириш. Какво пише? Покана за двама гей круиз. Лили, дай по-малко за дами. Ай, ту!
Ние знаем, че си вкъщи. Ще ми отвориш ли? Трябва да разбивам вратата ли сега? Какво става? Това е тази паника. Не ми дигаш телефона цял ден. Бях заета. Можеш и на СМС да ми пратиш. Какво става? Нищо. Очевидно не е нищо. Какъв е проблем? Проблем? Няма проблем. Мисля, че всичко това трябва да спре. Нещо направих ли? Не. Аз съм пропуснал да направя нещо, или? Омръзна ми, това е. Оля, да ме изгледаш, ли ти омръзнал? Беше ни готино до един момент. Нещо. Кога дойде този момент? Сега ще драматизираш ли? Това ли беше край? Ти колко си мислиш, че това ще продължи? Добре. Доста симпатични цифри. Нали знаеш? Жените лъжат, мъжете лъжат, числата не. Това ако удвоиме доставките, нали така? Е цената. Сега с бежанската вълна риска е двойна с него и услугите. Но това ще трябва с италианците да го говориме на живо. Да, моля. Моля? За кой вестник? Добре, Тони, айде. Чао. Мой човек. Журналист от Хроник. Какво иска? Ватко Вафлата се срещнал с тях на журналистка и пял като за последно. Други ден излиза статия. Има начин да я спреме тази статия. Ами не съм сигурен. Нали трябваше да се грижиш за него? Сутринта се срещнахме, изглеждаше разумен. Още от самото начало идеята ти за този палячо ме притеснява. Като те притеснявала да беше казал. Добре. Спокойно. Нека първо да оправим нещата. Очаквах те вчера. Как си? Искаш ли помощ?
Разбрах, че са те отстранили. Сигурно ти се говори. Извинявай, че те разпитам. Не, говори ми се. Като те гледам, май не си спал тая нощ. Мислиш ли, че имаше друг вариант за Джаро? До кога ще заобикаляме тази тема? Мина доста време. Няма какво да обсъждаме. Станалото станало. Не може да го върнем. А ако можеше, щеш ли да го промениш? За какво говориш в момента? Не те разбирам. Много добре ме разбираш. Питахме всичко. Давахме много кръв, много жертви. Всички го знаят и си мълчат. Нещата са много по-сложни. Така е. Ние само си играем на полицай. Организираме акции, следим ги, внедряваме хора. Те си седят и ни се смеят. Защото отдавна са си купили половината полиция. И не само полицията. Прокуратурата, съда, цялата държава е на мафията. Какво ти става? Не ми харесваш такъв. Защо не дойдеш при мен? За няколко дена тук е спокойно. Ще спреш да мислиш. Ти това ли направи? Просто спря. Сякаш там нищо не се случва. Извинявай. Къде тръгна сега? Бързам. Нали си безработен? Имам да свърша нещо в банката. Бъди ми се до вечера, искам да те чуя. Всъщност трябва да ти се извиня, че те разочаровах. За какво? Питах се. Дадох всичко от себе си, но не успях. Това не е вярно. Защо говориш така? Баща ми беше прав. От мен нищо няма да стане. Но се не сбърка. Не съм страхливец. Добро утро. Добро утро. Къде е толкова рано? Питаш ме като жена или като полицай? Има ли значение? На полицайите им казвам, че си имам бизнес. Редовно. А на жените? На жените не се обяснявам. Се видим до вечера. Заета съм до вечера. Какво ще правиш? Служебна тайна. Не можем нито да излизаме, нито да идем на кино. Даже не можем и да си говорим. Що? Можем. Само няма да си задаваме въпрос по работа. Най-много ме е страх, че някой път ще се засечем по работа. Случайно. Изневиделица. Сънувах, че сме в Уругвай. Двамата. На брега на океан. Танцуваме танго и... Изведнъж от водата се появи Иво Андонов.
И ми вика: Росене, помагай, брат, давай се. И като се обърна към тебе, ти беше изчезнал. Ако можеш до вечера да ми го обясниш това сън. Можете вие за малко? Какво искаш? Обяснение. Пак. Логично това път, да. Омръзна ми нещата, просто не вър... Какво чакаш да ти кажа? Не ти вярвам. Айде да спреш да ме заговаряш, защото някой може да ни видя. Ето и остатъка. И повече никога не ме търси по телефон. Вътре ли е детонатор? Разбира се. Мислех за теб тия дни. Как си? Добре. Какво ще пиеш? Вода. Само вода. 2 уиските и 2 води. От моето. Това сега какво? Малките прегрешения на известен столичен издател. Вестник Хроника. Нека се досетя, да не би случайно да пречи на нашите момчета. С теб се работи прекрасно. И аз какво се очаква да направя? Благодаря. Рутинна проверка. Но добре е да изглежда като предупредителна мярка. Главният редактор, издател и журналистката. И тримата искам да минат на разпит. Къде така бързо? Мислих да поговорим. Трябва да тръгвам. Споменах ли, че проверката трябва да стартира още днес? Притискат ни срокове. Разбираш, нали? Не. Не разбирам. Извинявай, че е така спешно. Да не е станало нещо. Вие с Мартин изобщо говорите ли си? Говорим си, защо? Знаеш ли, че е отстранен временно? Или не знаеш? Не знаех, защо? Истината или официалната версия? Истината. Според мен е поръчка отгоре. Очевидно е пречил на някого. Какво става с мене сега? Мартин ще се върне. Сигурен съм. Не искам друг да разбира за тебе. Става дума за месец-два. Просто искам да го намериш. Имам по-лошо предчувствие. Защо? Кога за последно се видя с него? Преди 3 дена. Как ти се стори? В смисъл? В доклада пишело, че е емоционално лабилен.
Моля те, намери го. И поговорете. И се пази. Ще се пазя. Ерол. И двамата сте ми еднакво ценни. Само, че в момента той има нужда от помощ. Ало, инспектор Тодоров от ГДБОП. Можете ли да ми помогнете с информация за планираните полети тази седмица? Да, ще ви пусна имейл, на който да ми пратите. Ето ти телефона. Сядай. Какво искаш? Ще пиеш ли нещо? Повръща ми се от тебе. Добре, тогава ще карам направо. Стягай си багажа, утре сутринта летим за Италия. Имаме среща с колегите. Никъде няма да ходя. Тогава мога да уредя да те арестуват или предпочиташ да изчезнеш безследно. Защо трябва да идвам? Ами, защото предоговаряме бизнеса и е важно и ти да си там. Ние, ако пак се опиташ да ме издънеш, ще те убия, знаеш. Вземи си Бански. И между другото, аз ще пилотирам утре. Не е ли яко? Една майонеза. Благодаря. Не мога да повярвам кого виждам. Извинявай. Щях да ти се обажам, но съм отрупана с работа. Изморена си. Как е във ВСС? Не спя добре напоследък. Нормално е. Затрупаха ли те с поръчки? Така е, защото имаш съвест. Спокойно ще ти мине. На всички ни минава. Ще звънна. О, къде се губиш, Кука? Тук съм, по улицата. Много хубава кака имаш. Заповядай. Благодаря ти. Я кажи на краката как се казваш. Мадона. Благодаря. Да не ме забравиш пак, Кука. Кога съм те забравила, моето момиче? Аре, че трябва да тръгвам. На колко беше твоето дете? Мисля, че това е твое.
Ало, инспектор Тодоров? Да. Обаждам се от въздушно движение за справката. Изпратих ви имейл с всички полети тая седмица. Благодаря. Тече шоколад. Аз съм царя на вафлата. Разбираш ли? 3 златни медала имам от панира, моето момиче. 3! Вафлата и бирата са изконни български продукти. Вечно ще се търсят. Шоколада всеки го може. А вафлата... Чух, че работиш за Иван Донов. Верно ли? Аз да работя за него. Аз работя само за себе си, кот. Куче. Бао. Сивака сме така. Да не казвам, че аз съм го вкарал в голямата игра. Интересно. Да. Коте, малко мръдни. Ще ме зарадваш ли? Ще пусна статията, но не веднага, в петък. Защо? В петък броят е най-четен, ще има много по-голям ефект. Хубаво тогава, в петък. Главният редактор иска да ти задам още няколко въпроса. Ти нали не си му споделяла? Спокойно, не знае кой си. Просто иска да го направим още по-скандално. Ще минеш ли утре през кафето до нас? Окей. Добре, чакам те към 11 там. Окей. Айде. Владко, моето момче, мислех, че сме близки. Да, близки сме. Какво правят близките хора? Споделят си. Знаеш ли какво разбрах аз? Че ти си споделяш с чужди хора. И имаш тайни от нас. Владко, тайни? Това не е хубаво. То всеки има някакви тайни, нали? Айде сега. Да си давал интервюта напоследък? Дадох едно, но то не е... Каквото и да е. Няма да го има. И знаеш ли защо? Не знаеш. Защото аз имам също много истински приятели, които ми споделят. Добре, да е без интервюто, окей, няма проблем. И аз пък ви ги върша. Страшни глупости. Така е. Много се радвам, че си разбрал колко глупаво си постъпил. Да, наистина. Няма да се повтори. Значи, нещата са оправени. Остава само да извикам сметката. Каква сметка?
Поръчах ти кафе. Рони ще те обясни. Чао. Като за тебе съм поръчал от най-хубавото кафе. Сядай. Рони, нека... Интервю няма да има. Но ще дигнем настроението. И кръвното. Благодаря. Добро утро. Какво става, Иво? Няма ли го? Изпуснал. Що, къде? След 1 час летят с ние за Италия. Не знаеш. С неговия самолет? Не, с моя. Братле, ще видим после. Кафе. Късо. Черно. Италиано.
Идеално време за летане. Като свършим с италианците, приключваме. Нали така? Ние с италианците сега започваме. Ти какво си помисли? Добре, кажи ми някакво време, колко ще продължи всичко това? Доста. Добър ден, Лима Зулу, Инди Оскар, Оскар, запуск разрешен. Лима Зулу, Инди Оскар, Оскар, готов за запуск. Стана буклук. Ние с него. Какво ти пука? Нищо не е направила. Само продава дрога. Сколко ти купиха, а? Не повтаряй грешката на Попов, Мартине! София, ЛЗ, Инди Оскар, Оскар, готов за следа. Инди Оскар, Оскар, излитане на тъчено. Изчезви тук и справяме за случая. Няма да кажа на никой. Няма друг начин.
опитах всичко.